През нощта ще е ясно и почти тихо, като само по крайбрежието ще духа слаб северен вятър. Утре ще е предимно слънчево, в следобедните часове ще духа слаб югоизточен, по крайбрежието до умерен североизточен вятър. Минимална температура за Добрич 15 градуса, максимална 31. През следващите дни времето ще се запази слънчево и горещо.